Аз съм Акавиенсте и днес сме в седми епизод от кариерата с Улс и започваме с първия матч, който ще го симулираме срещу Брайтън. 2-0, 1 гол на Депай, 1 на Рафаел Гайреро. Нека да се струваме в матча срещу Тотнам. Състава за матча е на вратата Руи Патрисио, в защита Джони Беннет, Були и Дохарти, в средата са Сайс и Зендокър, по крилата са Дейвис и Коста, а на върха на атаката и като кам играят Невес и Хименес. Този матч ще се почине Депай, защото следващия матч е срещу, мисля, че Арсенал. Но нека да се втурваме в матча с Тотнам. Те играят с нормалния си състав, може би. Трябва да играме много упорито, защото е един от най-важните матчове, защото на второ място Хименес. Сайс. Ух. Че препънат и то много. Сега Дендокър е за прикиха, но Невес ще го изпълнява. Но Лорис спасява този свободен удар. Към Коста. Не губи топката той. Но Тотнам не дават никакъв шанс на Улс да стрелят към вратата, който може да настигне топката за Дендокър. Сайс. Алфонсо Дейвис. За малко. Коста. Дендокър. Хименес, който губи топката. Атака от Тотнам. Но ние вземаме топката. Дохарти подава за Невес. Той за Хименес, но неуспешно. Сега отново топката в Хименес. Ударно пропуск. Към Коста извеждащ пас. Той подава за Дендокър, той за Невес. Няма да спре да прави каквото и да е, но му взеха топката. Много дефензивно мисля, че играят. Дейвис. Но Хименес. Който центрирва за някой, но неуспешно. Сайс центрирва за Коста, но топката е избита за корнер. Дендокър центрирва за Невес. Топката отново е избита. И това е този корнер. Отново капитана. Но нас ни вълнува Лига Европа. И някоя друга купа. Но най-вече Лига Европа. А когато излезе FIFA 21 си я купя, ще има кариера с един от три отбора, които ще кажа в края на кариерата с Wolves. Коста. Невес към Хименес. Започва атаката. Алфонсо Дейвис. Не успя да се допре до топката. Почти. Браво на Хименес, който подава сега за Дейвис. Сега Дендокър. Имаме автогол. Автогол. Но... Оле, мале. Можеш и Дендокър да вкара, но имаме автогол на... Ако се бъркам... Този е Брозович. Никой. Коста. Към Дейвис, но там имаме по-висок футболист. Отбрана вече и атака. Хименес към Невес. Сайс. Ще има корнер. И междувременно Рафаел Гуереро влиза на място на Коста. Но и те правят смяна. Ух! Сега Беннет. Сайс. Дендокър.
Mutu kai mamai rasa da. Dobra e sa neres. Jimenez din Dokar. Jimenez не там имаше някой защитник. Как може Jimenez да не удари леко топката, който подава за Дохарци, който подава за Рафаел Гуереро, който е напред много, много. Какъв гол Рафаел Гуереро мина половината терен. Смяната, която дойде в 50-та минута, може би. Или 60-та. Рафаел Гуереро отново. С вяра от Борусия, от Португалия. Обърка се от Борусия, казах. Но топката отново е в Тотнам. В петлите от Лондон. Ух. Тук е лошо за Джони. Топката сега отиде в Невес. Гипсайт. Към Джони. Изморения Джони. Подава за някой там, но имаме добра отбрана от страната на Тотнам. Дохар ти за Алфонсо Дейвис, не. Сад Дин Дохар. Излезе в корнер, но това е края на матча. Ще се върнем в началото на другия матч. И ето, че сме готови да скипваме матча срещу Зюрич. Състава ни е почти титулярен, с някои изключения, но нека да видим колко на колко ще е този матч за Лига Европа. И ако не се бъркам, ще имаме матч срещу Леверкузен скоро в другия епизод. И 4 на 0. Джони Ден Докър, Дейвис и Депай. Това са хората. Миналия път едва 1 на 1. Но сега водим на класирането. И ще се върнем, когато започнем матча срещу Арсенал. Ето, че състава за матча е Руй Патрушко на врата в дефензива с Джони, Беннет, Клади и Дохарти. Посредата са Сайс и Дин Докър по крилата, пък с Гуереро и Адама. Като Кан играе Хименес и навърха на атаката нашия човек Депай. Човека на народа. Този матч е един от по-трудните матчове. Отново отбор от Лондон ни приветства на тяхен терен. За сега водим на класирването и сме на първо място с 22 точки. Зад нас, ако не се лъжа, са Ливърпул с 22 точки, а за другите не ги знам точно. Рио Хименес, Гуереро, Депай. Менес. Ден Докър, който центрира за Депай, но има засада от Ден Докър. Лаказет спасяне на португалския вратар. Най-опитния португалски вратар, може би в Премьер Лиг. За света не знам. Дохарти. Състава ни има немалко португалци. Казваме също и почет към Джоао Моутиньо, който е контузен в момента. Ето, че гледата ни спасява, но също така и дори Патрисо и Касмета. Корнер. Юзил. Подава там към Аубамеян, Туерейра. Центрва Късмета беше с нас, но не иде тук. Пепе, Николас. Не, това е Лаказет. Интересно. Тя стегнем целия куп. Адама. Към Ден Докър, който дава за Дохарти. Добре, корнер. Получаваме си корнер от Унай Емери.
la ultima che qua fanno chiama va per te di un aleno di spasco da perua no ufs la fa un guerriero de pai go cacca de pai samo e chaca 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 de pai le casa Raúl Jiménez Arugía I'm not on the water Brown Raúl Jiménez no es chico por cansa de pai Tara Giza Pomna de Vecino Mero Jiménez Chitana este de pai pune du de Cambridge Meset se va figrata Jiménez de pai И като смятам ми остават още 6 епизода до края. Едама. Или 7, зависи. Може и 8. Сега отново Адама. Она Емери може би е безен арсенал от Стеф. От Лондон. Но има засада сега. Бързатака може би ще има до хартика Адам Николас Пепе Обрал на Руи Това е нашата легенда И Депай може да стане гол майстор на Англия И може би ще ви кажа моите цели за сезона Които са Първа цел да стигна полуфинала в Лига Европа. Втора цел да съм на топ 4 в Премьер Лиг. Трета цел да стигна до финал на Emirates Cup или пък на Carabao Cup. И може би да имаме човек с над 15 гола за сезона в Премьер Лиг. Което хич не е малко. Рау. Към капитана Диндока. Рау. Депай. Към Диндока и гол. Браво на Депай. Асистенция от него страна. И капитана вече и той отбеляза гол. Алфонсо Дейвис ще влезе на мястото на Адама Траоре. Защото просто Адама се измори. Алфонсо си е някъде отпочинал. Нищо, че игра мача срещу Зюрик. Дохарти. Дейвис. Хименес. Ух. Тук малко направихме нарушение, но няма да ни го отчитат. Към Хименес отново, който се губи топката. Барзака Джони сега центрира за някой, но не разбра за кой. Всички са много изморени, но Пепе е много свеж. Нищо, че е играл 77 минути. Хименес към Дейвис, който е по-неизморен. Хименес. Депай. Хименес. Рау. Подаза Депай. Клади получава жълт картон заради онова спълване, не беше влиза място на сайс. Но Депай за малко ще закара. Май тук ще бъде 2-1. Много спорен матч. От спорен матч до край. Влади. Хименес. Не е тук има засада. За Депай.
πολύ δύσκολο να έχει το απέναντι. Είναι στον τρέσκο αν φωτβολιστή σου μπορεί να κουντουζεύει σε αυτό μου κίνο ή για τα σχόλου στη Ντόιντατ. Για αυτό να μην σίγουρο ζημιέται σε προσόρετς, δεν θα κουπέτει σε τάρα το σιτνίκ, μου τα χωρτάμε για χωρί. Είμαι σλέτα προδάμ Μπένετ. Είναι άκουη πόλ στάρ του Σκίτνικ. Πόλ το να πω βάσα στο κουτζίνι. Τζόλε. Κουάντι ή κράινα μάτσα. Είσαι άστησε βέρνη με κατού. Να πω τσο να σε μου άτσα τα στήσι του χέντρας φιούτ. Να πούμε σε παρακάμ. Ή έτου που σε είναι αμάντησε τόσο επιζότσο. Ή να το πιάχνεις Nie rozbrachmy cię Mourinho jak Mourinho chcę się zawarnie mam drugi epizod oś ty nie na pół mu was to mówię no drugi epizod będzie się tu może by w dziewięci epizod nasza człowiek i oto się zawarnie. Вече мисля, че за целия сезон. Нека изкипваме този матч. Вещу Хадърсфилд, които са едно от по-последните. 1-1 имаме контузия. Бенет. Също така, аз бях вяка, вие бяхте. Бабай.